Здравейте, аз съм Радослав Вълв от Free Traders и днес, 31 октомври, ще ви представим нашия последен анализ за този месец на валутната двойка евро-долар. Отново започвам от седмична графика. На седмична графика, според бичен и преференциален сценарий, разглеждаме покачването при тази валутна двойка като двоен зигзаг W, X и Y. Според бичен сценарий, вълна X се завършила като сложна корекция W, X, Y и в момента сме в началото на възходящо движение за вълна Y, което означава, че тази валутна двойка в дългосрочен план ще направи нов исторически връх. Структурата на вълна X не е много ясна и допуска алтернативен меч сценарий, който сега ще ви покажа. Според него все още сме в вълна междинен X, тя не е завършила и на този етап имаме два сценария за нейното развитие. Единият сценарий е развитие на двоен зигзаг W, вече завършил X и в момента сме в развитие на Y вълна, което означава, че цената само ще коригира последното пропадане и ще продължи надолу без да пробива 1.4939. Другият сценарий е W. В момента се развива вълна X, която може да се развие като по-сложна корекция, консолидация на страни, триъгълник също, тъй като липсват пробиви в последните върхове и дъна. И чак след това развитие на тройка за вълна Y с пробиви съответно на 1.2042 на 1.1875. На този етап и според двата сценария обаче сме в възходящо движение. Според мечи сценария е само за корекция на последното пропадане или по-дълбока корекция за Хикс. Според бичи сценарий сме в началото на нов възходящ тренд. На дневната графика съм фанал последното пропадане с 7 броя вълни. То вече е завършило като двоен зигзаг. И на този етап се наблюдава пробив на нисходящия ценови канал, съответно разглеждаме го като вълна 1 или А, като на този етап не е ясно още дали тази вълна е завършила или сме в нейно финално покачване. На 4 часова графика имаме два работни сценария за това покачване, съответно първа вълна, втора вълна, завършила вълна 3, вълна 4 с скъцено С и в момента развитие на вълна 5. Това е един сценарий. Другият сценарий, който е възможен, е тук да завършва вълна 1 или А. И съответно в момента да сме А вълна, вече завършила вълна Б и в начало на развитие за вълна С или за по-сложна корекция на страни. За сега е по-добре да се изчака да се види дали ще има проби в някои от по-ключовите нива, съответно върха, дъно, тук на вълна 4 или на вълна А от Б, за да видим евентуалното развитие на цената. Очакваме след завършване на движението, ако то още не е завършило, или съответно след развитие на вълна С, цената да направи по-дълбока корекция, т.е. да видим 50-61,8% на цялото покачване. Т.е. цената ще се върне до стойности на 24-25, 1.24-1.25 и чак след това ще видим едно ускорение за вълна 3 или вълна С нагоре, като според мечия сценарий цената няма да пробие 1.4939. Според бичия сценарий в дългосрочен период ще видим и пробив на това ниво. За сега в момента е по-добре да се изчака, пак повтарям, да видим дали сме в вече завършила вълна B и съответно се развива флат корекция за вълна C или ще се развие крайен диагонал за вълна 5, който може да обърка доста от пазарните участници най-напред, тъй като знаете, крайният диагонал се развива с тройки и тук особено може да се получи един разширяващ се диагонал, който е доста труден за проследяване. Чак след това да започне тази корекция, която очакваме за вълна 2 или вълна B. На този етап това е от мен за сега. Благодаря ви за отделеното време.